През 5 секунди го въртиш и на 4-те страни. Разбрали моите момче. През 5 секунди го въртиш и на 4-те страни. Ама тук много кебабчета са живели в Колтайна. той ще се справи. Деца, едно дете има 8 кебабчета, да видите по 2, айде да разпръсни малко. Айде, поделите ли сега на Сасово? Тук, пред деца. Нали знаете най-важното какво е? Да видите каква е жега тук. Точно така. Значи, едно ще ви кажа накрая. Какво ще опечете това си яде? Да го видите. Значи аз предлагам като мине първата група, следващата да само да се види, ама се ще вашите такова. Защото иначе ще останете Браво, само ще пред браво. На родителите децата вече ще знаят, че вкъщи децата могат да направят скара. А имам там един приятел хитрец с очила. Я кажи как се казваш. Ники. Ники, ти на готовите кюфтета дойде ли, моето момче? Да. Ето това е добър пекар. Да, ама значи, ето тук при Ники предлагам да дойдат две-три още деца да обърнат и те от тия готовите. Мога да го спърна. Можеш да обърнеш кюфтенцето, браво. Къде си, бе, принцесо? Искаш да рисуваш, ама май кюфтетата са ти в сърцето. Сега кажи как се казваш. Кристина. Ето, виж как. Ето, става вече, става. Кой каквото? Готви ваша, бе, така. Дайте една стоварена си от децата. Много. Хващаш. Здраво дръж. Хващаш. Обръщаш. Лекичко. Ето това. И чакаш.